Какво става, хора? Аз съм Gold King и днес ще видно в клип от Minecraft. Казах, че няма да снимам повече, но излъгах. Нещо започна пак да ме кефи и това ми е много скин. Както видите, вече използвам фейска. Тук ще служам. Това ще е една нова серия, която ще започнем и ще се казва Surviland. Това е една проба тук прави. Surviland. Ето го. Ще е Survival. Ще го сложа на Hard. Чит за тайни сет и такива неща. Сид ще сложа нещо ще измисля тук. Infinite, да. Не знам дали да сложа пак. Текстове пак. Пишете ми в коментарите, ако искате, ще го сложа. И създава. Ето. Или не го. Ще почне както винаги, както се почва в една серия от Minecraft, с събиране на дърво. Иначе хора, what the fuck, гледам интрото ми, тези, които съм създал, имам повече лайка в една интро на един от приятел, която създадех, отколкото в моята. Добре, събираме това дърво. И къде ще създадем къща? Охо, вече виждам вурна. Поточно овци. Ще я сложи тук. И шфак. Как да... Апаса. Ще създам един крафтинг тейбъл. Няколко пръчки. И това е. Ще го служа тук, за да ми се вижда сърчицата. И да мога да излизам. Слагам крафтинг тейбъла. Да меч. Ще създам и една кирка. Една брадва. И за сега това. Отида да взема вълната на тези овци. Да го бива да им мъжна мечута. Умри! Умри! Рели не го. На шиф съм. Търън. Пааа! Футоли шут. Оп. Взимам меча. Отивам по малката. Да убих майка ти са. Имаме бе, много си твърда бе. От мен никой бяла. По-дечо не може да избега, защото аз го гоня до края на света. I'm sorry. Взимам ти вълната. Може да крафтим тейбъл и си бегам от тука. Пиле, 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 пиле. Ела при мен. Виждам крави. И кончета. И място, където си направя къща. И камък. И 5 лайка. Абе, къде отиваш, бе? Къде отиваш, бе? Малката. Елам тука. Крава, елам. Криеница ли ще играеш с мен? Да знаеш. Спечелихме долна криеница. Така ли? Не.
Изобщо има ли такъв медал? Умни, ела ми. Ще мога да спа тази нощ. И няма... What's up, manigo? Хубава гледка. Много хубава. Не ме кефи. Само розите, които ще ги взема. Ще изглежда хубаво в къщата. На двора. Не. Ще взема и тези розовите. И в този сервис смятам да поканам всяка седмица. Ако е много хареса, ако са много харесвани клиповете, всяка седмица ще вкарам някой от вас в сервера да играем. И там ще тролвам. Ще си направите къща и ще сложа розови цветя. Това ли ти тролва, ще кажете? Не. Ще ви влеза в креатив и ще ви изгоря къщата, ако дърво, ако не ще сложа TNT, ако не ще изтрия с една команда. Добре, намерих от любимото ми дърво. Супер, сняг. Алилуя, бейби. Вече съм първи левел, юпи, първи левел съм. Това е като World of Warcraft. Качваш левели, убиваш прасета и накрая те дразнят в бегетата. Сега ще събереме яката дърво. Ще си направим къща и от тук ще е епизода. Ще да ви кажа, няма какво друго правиме. Хора, събрах дърво. И са, къде ще направим къщата? Въглища, яко. Събрах достатъчно въглища. И тук ще си направя къщата. Фак. Паркур. Ако това беше атака от зомбите, сега да бях мъртв. Пускаме да се спри къщата. Ето. Да, точно тук. Ето така ще направя малко къща. Рубарска къща ще направя. Ще взема и дирт. Рубарска къща ще направя. И готово. Само и една къща за през нощта. Нищо друго не ми трябва. Няма тук правя някаката къща на света. За сега не ми трябва нещо друго от това тук. Нека малко да окръстим да направим малко готино. Защото все пак ми е къщата. Кафен дебъл. Тука. Да го тука. Честно. Резултат тук да дам и 3 фак. Деба глупостта. И надявам се да ви е харесал клипът днес. Лайк. Ще видим следващия път. Чао!